Здравейте, аз съм Шарох и с мен е Дани и както виждате днес играем Minecraft The Pact епизод 2 и днес, пичове, директно започваме с строенето на една XP ферма, а именно намерихме спаунерче, което се намира точно тук. Това преграбено ли? Я да видим дали си го преграбила, има някакви неща. Добре. Да чуем ти неща, защо така заграждаш? Добре. Ох, напълних кофите с вода, добре, браво, мислих, че съм забрал. Така, ами давай да купам настрани, айде. Злато! Ама аз човек нямам железна кирка. Чек. Ебала. Браво, че съм аз. Имаме диамантен, ама нямам енчанти. Добре, браво. Да, аз имам диамантен, след диамантен неща, ама браво, че си да намериш злато. Ми да. Чакай бе, защо толкова много го прокопа? Едно, две, три, четири трябва. Там беше златото. Добре, това трябва да е запълнено и така. Така. Освен това, ако някой не знае как да си направи XP ферма, сега ще разбере. Мале, тука стана по-светло от да не казвам къде. Откъде? От никъде. Така. А някаква... къде е по-светло? Кирчица, можеш ли ми дадеш някаква? Не прави си. Чай да сложим ти. Така. Аз мога си направя, но после си направя така. Това го освобождаваме. Така, взели сме табелки, взели сме всичко. Ще го направим оня с асансьора, няма да правим от ония... обикновените, дето да се влачат като сополи. Къде ще е дроп това мястото? Е там. Къде е там? Е там. Значи от тук ще започва да се изигат или от тук ще падат? И двете. Е то така ли става? Да. Оф, не знам. Е, не помниш как го бях направил в миналия сезон? Не. Чай, аз почвам да копая надолу. Това долу ще прокопая. Ох, чупи ми се кирката. Ох, браво, че имам точно толкова, колкото ми е нужно момент. Браво, тук си запушила. Мога да си направя някого. Така че, ще направим. Това е две надолу, нали? Две надолу да го купая. Три. Три? Три. Защо па три, бе? Аз знам две де е. Издве ще стане, бе? Ама не, то издве ще стане. Като ти казвам три, значи го правиш три. Когато жената ви вика, добре, бе. Спокойно. Ето. Плаче напред. Четири. Та ми почи, ако искаш и на папата. Ами той е точно за мен. Показа? Че едно и също. Оберно. Стана ти смешно, обаче не ме чу. Какво да се прави? Имам лойката. Еми имай ми я. Не можеш. Това е моята. Моята лойка. Най-добрата. Ще стана философ. И половината хора се отказват от живота заради мен. Да. Ей, ми шанс. Аре, копай са. Не стой като манастирска гудка, помагай. Нико! Е, това е жена. Седи и гледа. Чакай, да забравя, да още една мокна таска. Ох, сърби ме кръка. Ето карма. Еба си кармата, сърви ме и ръката вече. Ако попаеш това отдолу и не мога да разбира къде си границите на спаунера. Ми брой, бе, не можеш да броиш първи клас. Много ги знам колко е голям. 4 на 4 трябва да е, бе. 1, 2, 3. Правиш го по-голямо. 4 на 4 ще... Знаам! А, добре. Пъсви си има стени. Оле, отчайваш ме. Защо с такъв бо... О, ще го правим белязано, добре. Това ми прича малко на кочина, ама сета. Тук са зомбита, така че... А, не, това скелет ли е? А, скелет спаунер, супер. Оле, добре. Аз чак сега разбрах. Чакай! Това не трябва да е тука, това не трябва да е тука! Назад трябва да е, назад. Ами някой не си е свършил работа. Ама не го при толкова високото, няма нужда. Нали, три блока надолу трябва да копая. Отчаяваш. Да, и на мен кирката ми се отчаява, защото скоро се щупи. Защо не си взех желязна? Аз трябваше да имам желязна в мен, бе. What the fuck? Добре, тук. Желязо нямаш и в себе си. Не бе, ей там има, ама то няма. Къде има, къде? Не там. Места няма. О, желязо! Си направи железа кирка.
А, супер ми! Браво бе! Ти направи железа кирка, трябваше да кажеш по-рано. Даже две железни ще мога да си направя. Супер. О, даже може и повече. А, не, това ще е достатъчно по ниво, между другото, познавам си. Познавам си, това ще е достатъчно. Копай, копай. Колко съм умен. Копай, че като се спавниш, умреш. Чакай, правя си печка, за да си направя такова. Чай са, трябва да пика златото, желязото. Нямам кирка, как да копам? Водата от коя страна трябва да я пуста? Чай да направя безкрайния източник. Къде да го направя безкрайния източник? Ей, тук някъде. Момент. Абе, желязо. Оф, само едно се изпеко, браво. Ами аз това ще го чупа на ръка през това време. Уф! Три, две, едно. Хай, пичупихме го. Айде, вече имам железна кирка. Официално, браво. Аплодисменти, моля. Така. Сега ще направим това безкрайното, ето тук долу. Чакай, че забрах как се правиш тази форма. Така. Така. Оп, оп. Добре, готово. Имаме безкрайен източник на вода. Чакай бе, защо, нали? Сигурност трябва да е така. Чакай бе, защо, нали? What? Ще стане, ще стане. Чакай сега, това трябва да е... Това трябва да е едно още назад. Ти правиш нещо, което извърши си, нямам идея какво е. Нали трябва да ще даде две надолу, бе? Казах ти, че и така ще стане, ти даже ми говори. Изкопай сега тук, ей това. А, долу. Да. Айде. А това защо го чупиш? Нещо не разбирам. Е да разкарам тия съндъци от тука. Е да разкарам и това. То така. Сега къде да пускам водата? Чакай бе! Водата. Ще има определена форма водата. What the fuck? Аз това дето гледах в нета, изобщо нямаше такава форма. Ами за да може да ги изтласква на там. Еми да. Пак нямаше такава форма. Беше просто плоско напред и така. В момента ти правиш нещо, дето... Добре. Въгъла ли да слагам вода? Уху. Сложи там. И това ли е? В принцип да. И сега от тук издигаме нагоре, нали? Да. Ето само че едно блокче на там, нали? Или? Не, да, е от тук. Не. Е, чакай от тук. Да, да, от тук. Слагайте бойките, копай 30 блока. Чакай, табелката на... Тъпе ли бяха? 12 на едното, 12 на другото. 12 на едното, надолу не ти трябва табели, надолу се пускат и идеята е 30 блока да стат в сърце. Ама. Не знам 30 блока ли са, аз за това исках да видя. Еми то 12 блока слагаше, така че 12. Момент. Ето ти ги. Абе, ауто-джъмпа не ми е включен бе, защо скачам като не, защо, what the fuck? Тук си има вода. What? И това... Еми... Фейл, не оди така. Момент. Тей. Чай да взема още вода. Моменто. Да, това ще стане як спаунер, ще си фармим XP тука. Поне няма да имаме този проблем. Намира се близо до къщата ни, което е още по-яко. Защото пък няма се... Не много близо. Не па и много далеч. Абе, тук мога поспорим. Така. Значи поставих момент са. Трябва ми още... Дай си кофата, бе! Пърли по течението. Аре де? Така. Не, за да не се разкарам толкова много. И сериозно ли съм фул, бе? Аре. Ох, разкари се гъба такава, не ми трябваш. Офа съм на български. Так, фак, фак. Кой си на български? Не съм на фонетика и не мога да ми свърли това. Да ми свърли. Значи, че играта ти е на български. Едно, две, три, четири. Добре, четири табели съм поставил, значи остават още 8. Да.
8, 7, 6, 6 ми остават, не ми достават 6, не знам. Я седам да броя. 5, значи 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 табели. Те трябваше 12. Окей, още 5 табелки. Чайте ли си ги... Ай, тепа няма къде ги отделя. Аз ще забравя са. Добре, 5 ми остават, 5 табелки още. Да го чупим. Лелей, какво толкова се... Риби ли пляскат вътре, бе, бебе? Не, блоко. А това от мен пляскат. Добре. Значи... 4, 3, 2. Още 2 остават. А горе как да го направя? Трябва ти да го направиш. Един блок и просто купаеш надолу. А. Смисъл, оставиш един блок разстояние и през следващия блок купаеш. Един празен блок без нищо, без табели, без нищо. Те ще бъдат. Трябва да дойде да ми покажа, че ще объркам нещо. Горе ли си идвам? Още не. Я брой табелите да не съм объркал бройката. 1, 2, 3. Само че и тук това ме притеснява. Бъде. Ама те ще бутат. Чай. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Дай сега какво? 12? Дай, отгоре вода трябва да слагам. Да. Добре, и сега? Къде е водата, бе? Защо натам? Всъщност на коя страна? Не, натам трябва да. Точно. Да. Обе! Обе! Нищо, ръката ми. Не, ти ми бърка в здравето. Защо? Не ти бъркам в крема, ни се прави. Оф! Ай, ще те гледам отдолу. А-а-а! Ох, чакай, шибнах тебе, заискам. Да, не мога да изкопая блока, чакай. Мръдни са. Купайте, жено! Мръдни са, купай! Ама, мръднах се аз. Давай, айде. Дай сега какво? Купаеш надолу и това докато се стигаш. Добре, пази се аз. Ами, добре, де. А, стой обаче, стой... Точно трябва да го има. Застани точно срещу мен, дето трябва да съм. Де трябва да спра. Ти ще намериш това. Не, няма да го намеря, повяр ми. Но стигнеш до ниво 11, ще спреш. Тука съм. Ниво 9. Така, я да видим. Трябва да потече вода. Не? Да. Така ли? Да. Запуши сега. Така. И отдолу. Е, ето де. А, и сега как да се върна по-точно? Е, купаеш дупката. Чакай. А, ето така. Тук ще си направя нещо като... Я се знам, като хъпче, дето е. Дай сега да направим настрани. О, искам да спрътя вода. Ааа, чакъл, фак! А, ето, излязохме в тунела. Окей. Okay. Ела да спреш водата. Чакай, okay. Ние излязохме в тунелчето. Момент. Точка трябва го махна обаче. Момент. Ей така. Окей. Okay. Готови сме. Тей, тей. Махнеш бутата! Чакайте! Ни давай зор, така идвам. Айде, коя вода да махна? Не. Всичката. А, защо? Защото ми пречи. Не мога да купая. Ами... Всичко ви пречи на вас. Така. Ами, с това съм готов. Аз ще отида да се тъпна, но това трябваше да взема и стъкло, за да го направим. Аз съм взел. Ау, някой се е сетил.
Ами да. И браво, да браво! Браво, браво! Къде ми е печката? Ето тук един блок навътре. Чакай, чакай. Чай само да я оправя там, да е. Аз трябва да ще оправя това там. Типа това оправи готово. Да. Въглище имаш ли? Кажи ми, че имаш. Виж едно въгленче. Имаш, бе. Ето, аз си извини. Оу! Мерси. Так му чупих блока и ти ми набрат. Шибна ми с джравето. Браво. Така. Добра, сега да купаем с тебе. Защото, освен че си правим спаунер, той трябва да е готин, защото... Нищо, че няма да се вижда. Да. Не, мога да го стъклим по принцип и да е още по-готино. Да, и като влиза светлина през стъклото няма да се спават. Нали, аз ако бях направил със стария. О, oh, фак, да, верно. Logic. Damn logic, да. Тук остави първо вратичка, после ще я запълним. Ох бе, жено, какво прави сега, как ще си излезем от тук? Щупи го това. Ето. Да, точно там ще излезем. Е така, да. Тук обаче ще се щупи това и ще се разлее. Давай бързо, прави, прави, слагай блокче, бързо. Прасни, а така. Ох, чакай, написах буква тук, стой. Трябва да я махна. Написах буква. Какво ти пречи буквата, реално? Ами, не искам. Получих съобщение! Пренасочване на пратка, да, аз нали съм поръчвал нещо и трябва да се пренасочи. Давай чупи тука, слагай. Това отдолу няма нужда всъщност, защото отдолу не се вижда, така че... А не, това се вижда всъщност. Еми, както искаш. Да го махам ли? Не, това отдолу няма да го вижда. Добре, давай, айде. Е, това е последната фанчишка. Давай, слагай! Давай, Димитри! Добре. Дай, точно това не запуши, дето трябваше. Браво. Оф, той там ли има, бе? Ми, то това беше главното. Ами... Какво? Ами... Какво бе? Защо не става? Какво не става? Не сложа тука. Не бе! Тука не! Как не бе? Ми не! Ма не стоеше да стане. А, верно, служи, служи тука, служи, служи. Верно, верно, трябваше и тука. А, сложи или не? Объркана съм. Да бе, така, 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 така. Ама тая вода, водата като я пуснем от там, май сме го направили прекалено. Я пробвай да пуснеш водата от тука. Да видя нещо. Не, ще стане на другата страна. Аз затова ти казвам. Пусни водата на там. Ох, ще тръгне на другата страна, ето. Пусни сега от същия блок и тука. Дай. Мисля, че трябваше да влиза или не, те ще бъдат тайни. Добре, пусни я отзад. Ама чакай, всъщност приятел. Ето ти кофите, ти си ги пусни после, аз отивам да правим другото. Ама кое е друго? Стои тук! Помогни ми! С кое бе? И това горе ли трябва да сваляш? Ей това, да стане като тея. Омага, добре. Какво смаш мута? Къде купаш там бе? Нали това тук искаш? Това с кобълстон, както тези две стени! Омага. Това кобълстон не се е поставил сам. Добре, махни се, не купай тук. Добре, че купаш, слагам. Много ми е чудно как го достигаме това да е, но това е Майнкрафт. Купаем от 15 км разлика. Леле, шурна! Копай! Ооо! Не! Ооо, ушите ми бе, не викай! Уби хората! Rip headphone users. Добре, в момента съм сложила и не спира. Не си сложила, защото там има крива. Не. Ай, запълвай. Дай да отидем да правим ние хъпчето. Ама аз съм си взела, ще го декорирам в момента. Чакай бе, не бе. Ама дали това да чувства да... А, ние не сме го правили, че да махнем точно. Аз ще ти кажа. Ето, ако искаш вече мога да го пускаш. Страх ме! Ма то няма вода, ела да я пуснеш, заедно ще да направим. Чакай момент само тук да изпомпам това. Така.
Това тук по-скоро ние ще го направим по някакъв дизайн, може да го направим извън клип, понеже ще отнеме време или малко по-натам. Аз ще се занимавам, имам много време за 10 часа. Добре, така. Добре, айде пускаме водата. Пускай водата. Махай торчовете. Изпаунера махни! Аз искам да изляза! На мен за факт, защо ми е светло? Защото някъде сме забравя... Не бе, човек, не викай! Мале, убих хората. Значи, говориш тихо и по едно време в клипа просто се извикваш, защото си на макс и убиваш хората. Ай. А на къде ли приличам? Ама светло ли? Не мога да разбера. Ай, запълвай! Ма чакай бе, то май много светло там. Защо толкова светло? На мен това пак ми е бъгнал момент. Ами, защото има един блок отворен, затова е светло, затвори го. Бе, не бе, там от повера някъде си грее. Виж. Ох, момент да си го правя това. Значи, чай да вида, защото мисля, че ти грее главата. Има... Не, няма. Няма дупки, ела да запълни сега това, чакай си го запълна. Айде запълвай. Запълни ли? Запълни всичко. А, така, я ми сега дали работи. Ела тука. Дай, в момента ми стана пълен мрак. Понякога играта ми бъгва. Мале, колко е хубаво. Чакай, не ще падне! Ще излезе! Аз се махам. Тя като падна... Споко, бе. Аз опитах да го отглича на това, обаче се гличва. Служи торч! Защо падат някъде и аз не ги чувам? Защо да падат някъде и не идват тук? Нямам идея. И... Нещо да не си объркал колони. Не съм. Май трябваше да го изпробваме преди да... А? Трябваше да го изпробваме преди да го изпробваме. Ама не, ти горе сигурна ли си, че не трябваше да има вода да ги бута на тук? Не. Не си сигурна или сигурна си? Абе те сами ще бутат. Аз така си мисля какво. Чай, стой тука, стой да видя какво става вътре, стой. Да, ти нямаш много брони, нямаш левели, така че мога да умреш. Чакай, аз няма да скачам. Човек, ходи там да ги привличаш! Аз не ги привличам! Еми, да, те седат там и не мърдат, дето ти каза, че ще седат. Къде? На онова място, дето няма вода. Добре, не се ли бутат? Ага, бутат се. Къде се бутат? Ходи там да ги привличаш, бе, човек, бе! Това не ги привлича, бе! Добре, айде, давай, ходи да видиш. И сега, какво правим? Какво се стреля с един друг? Добре, имаш един с... кажи го. Златни брони, аз не съм го видяла. Так си стрепаха сами. Тука е! Еми не, че ще работи. Малко по-бавничко пада, ама... Не знам защо, ама там няма как. Ох! Чакмей ще бъде. Еми добре, работи, това е важното. Ей, пичове, това е нашият спаунер. Виждате, работи и са точно на един хит, просто може да си ги шивам даже и с ръце. Освен това, вече ще се заредим с много кокали, понеже на нас това ни беше голям проблем, че нямаме кокали. И единственото, трябва да си го декорираме в момента. Това ще бъде всичко това видео, надявам се да ви харесало, ако е така може да хареса, да оставите при коментар и да се абонирате за моя канал, за да не мислите всеки ден. Борчах с мен, ще си видим следващия клип. Чао!